Здравейте, ние сме на уикенд на идеите с Ти Инноватор. Представете се. Аз съм Атанас Сирачков от НПМГ. Здравейте, аз съм Пламена Павлова от ПЧМГ. Аз съм Татяна Петкова от НПМГ. Аз съм Вероника Чоголянска от НПМГ също. Какво за вас е Ти Инноватор? За мен Ти Инноватор е едно огромно приключение и състезание едновременно, в което всъщност ние изпитваме усещанията на това да създадеш нещо и да го разработиш и всъщност да получиш някакъв продукт, от който да си доволен и си измислил сам за себе си. Ти Инноватор лично според мен е най-хубавото нещо, което ми се случи тази година от училище. Това е може би най-доброто място за нетворкинг на млади предприемачи, които искат да организират стартъпи. За мен е една идеална възможност да изпробвам на такава по-ранна възраст, да видя какво представлява моята мечта, понеже това е нещо, с което искам да занимавам в последствие и по този начин мога да видя наистина какво е от първо лице. По каква идея работите? Ние създаваме като цяло бутиков чай, който смятаме да продаваме онлайн, да бъде бил и всъщност опаковките, освен да изглеждат много вау и да изкрият отдалече, също така да бъдат направени от рециклирани продукти, като гледаме да интегрираме това да се пие чай за здравето на хората в младото общество като нашето. Как всъщност се вдъхновихте да работите по тази идея? Вдъхновихме се да работим по идеята, понеже смятаме, че е хубаво нормализирането човек да води здравословен живот и мислим, че пиенето на чай е много хубава идея като старт на цялото нещо. Има много ползи от пиенето на чай. Как бихте описали работата си с менторът от Ти Инноватор? Лично нашите ментори от Ти Инноватор са чудесни, помагат ни с маркетинг частта, да речем, с абсолютно всичко, се допитваме първо до тях. Как Ти Инноватор ви подпомага за живота? Подготвяме за това, което ще ме очаква на по-късен етап, понеже, както казах, това е наистина една моя мечта, с която искам да се занимавам и по този начин мога да изпробвам, да видя как стоят наистина нещата и да придобия още повече знания и умения. Ами аз лично съм тук единствено и само най-вече заради нетворкинга, така че да създавам нови приятелства и връзки, които ще ми послужат за напред в живота.